Нека първо питам, как се запалихте по актьорското майсторство? Това е един много обширен въпрос. Актьорското майсторство винаги е било част от мен, тъй като от много малък съм бил човек на изкуството, винаги съм бил по школи, винаги съм бил леко луд. В началото, нали, на моята актьорска кариера се занимавах и с айкидо, и понеже бях много спокоен, така си чупих няколко пъти ръцете, с което разбрах, че, нали, това не е за мене. Реших, че ще ставам актьор, ще свиря на цигулка и ще съм човек на изкуството. В началото ролята беше така непонятна за мене, тъй като, нали, ще трябва да играя някакво влюбено момче. Аз винаги съм бил такова клише, нали, на влюбеното момче, и съм искал винаги да избягам от това. Но пък филма много ми хареса, защото ще покаже наистина едни по-интересни взаимоотношения между мъж и жена. И както може да ги видите тук, всичките са супер различни. Ето, мога да видим Калин Вельов, Теодор Папазов. Ето тук един неизвестен актьор, Галин Найденов се казва. Като тук е добре да отбележа, че на 14 февруари излиза филма официално, премиера по кината, така че зрителите, които видят това клипче, ще могат, нали, да го гледате.